Здравейте, аз съм Макси и... Извинявам се. По-настина съм. Няма да гледам в камерата, ще гледам точно в моите очи. Сега гледам в камерата, сега гледам в мене. Там, нали, пусках един клип, че се оплаквам, където, нали, няма клипове. И сега ще направя един. Вижте каква година тенска взех на Nike. Така. Инструменти ще ви покажа. Моите инструменти, в смисъл мои на тати. Мога някой път да ви покажа чантичката ми, която винаги си нося резервни колкички. Мога ви покажа въдицата ми. Мога ви покажа много работи. Опа! Че малко да турам докато отзад. Нали, да спира телефончето, защото аз снимам с телефон. Снимам с телефон, бацане. Първо ще започна с това лепило. От тук е зелено. Ето то е много специално, отгоре се предпазва. От тук лепне. Нали, като тръгнем да го разпечатвам, от тук лепне. И отгоре на илончето пак се маха. Само да го махнем, ето, на илончето, където пази. Отгоре, като го махнем, отгоре лепне, отстрани. Това е професионално лепило. Познайте колко му е цената? 20 лева. Такова лепило. Така. Ето видим Езлер Ван. Който и той е скъпичък. Около 10 лева е. Така, започвам първо с лепилата. Макетно още. Не съм взел всичките неща, защото няма се поберат на масата. Започваме с тези болтове, които са... Ето след тук може да видите болчетото. Те са за... Може да покажем и бормашините. Тези пилони са за машина. Нали, сега ще извадя и ничко ще ви покажа. Те принципно са много. Ето те са за машина или може да вземете една хърста отверка. Ето да, ето и отверка отпред с магнитче. И като, нали, това тук е хърста и тук хърстата отверка, така може да навивате. Например, ако нямате машина обърках се. Трябва ви машина за този болт, но може, ако нямате и с това. Но много трудно ще стане. Ето и хърстата отверка. Изподране. Но върши работа. На някои от инструментите, не знам как се казват. Така. Това гайчен ключ ли? Какво ли е? Не знам. В смисъл, дърва. Но знам, че така се намалява, така се усилва. Така се усилва. Не че се усилва, а разширява. така, това вече му е най-голямото
че не знам. Аз имам такъв ключ. Той е на тати. Той е на тати. Аз имам такъв. То маничък. Разбира се. Любен. Ама... Ови си е на село. Може да описате това какво? Това за тока, къде бъркам по дупките, да видим дали има ток. Ето. Ако цъкнете това. И тук, нали, ако мъжкото го това, там къде мислите, че има ток, цъкате копчето и тук ще ви покаже колко вода. И, да, и една права отвърка. Тя пак е с магнит. Има манинки хръста и малка права, но не ми се слагат всичките. Видяхте ли клацакта? Нали беше заключено? Оп, се отключва. Това са за тел. Принципно да кажа всичко от Германия. И това. Така. Ето къде се заключва. Виждате го е това тук. Къде е като болт ушким и това тук къде е нагоре. Това прави така, това го бутате. Така. Това го притискате. Силничко това така го стискате. Бутате нагоре и нещо не ми се получава. Ето. Държи не много. Защото много лекичко, ако свиете дръжката и то се отключва. Ето. Така че надържи. Ох, ето. Клещички. Клещите. И остана още нещо. И сега ще видите това какво, нали? Я не знам какво. Но знам, че е много яко. Нещо се режеше с него. Някакви кабели ли май беха или не помна. Но това тук много малко е разширението. В смисъл, за какво би послужил? За тел, нещо твърдо, да скъсаме. Какво? Като си дойде тази ще го разпитам. Така. Ние принципно си имаме спрейлове, нали, за тези, къде тук, нали, тук сега се получава движението, се търка метал в метал и имаме спрей за тях, нали, да пръскаме, защото тъй като нали, са малко по-стари, това пак е от Германия, и които са по-стари, тук къде бочетата, къде се получава движението, на сгъвката по средата, там се търка метал в метал. И почва вече да дращи, като е така правите. Да трудно да се сгъва, да се разпъва, а сега е много лесно. Но това е много тежко. То е на половината на мене. Да свитвам се. Ако видите аз колко съм висок. Едино съм 1,65 съм. Знам, че не съм много. Мисля си този клип веднага да почвам друг. Но айде не. Сега, че например не имам идея за клип, не трябва веднага да го веднага да такова. Да такова ми другия клип и накрая на другата седмица да няма какво ви покам. Ценска работа сега. И да, извинявам се за качеството гаранция. Не е много. Въобще не е много. Не е много добро.
Знам го. Ще си изтегля една програма, се отработвам клиповете. Тя ми предложете една. До тогава... До тогава... Айде, мислов, чао, бай, гудбай. Айде, чао, защото клипът стана 10 минути и 33, 34, 35, 36 и така, чао.